Добър ден, уважаеми приятели на футбола! Очакваме началото на Левски и Арпедия, повече от вълнуваща атмосфера. Трибуните са пълни, всичко е в синьо и остава да излезнат главните действащи лица. Надяваме се до минутка-две, защото виждам, че децата са подредени пред тунела. Мишел Платини, Борислав Михайлов и ние сме тук на националния стадион, за да следим 90-те минути на Левски и Арпедия. Страхотна атмосфера, феновете на Левски в момента пеят химна на любимия си тим. Страшно много колеги, журналисти, разбира се, и фотографи, които може би правят снимки, които някой ден едва и не ще пишат историята. Всичко зависи, разбира се, от отбора на Левски. Той е пред една доста добра възможност да стигне до осмина финал в турнира за купата на УЕФА. Левскарите викат първия матч с 1-0 след попадението на Емил Ангелов още в началото на двобоя. Нищо не ни остава, освен да си пожелаеме подобно начало и на този двобой с ранен гол на сините. Всичко е готово. Остава само двата отбора да излезат. Феновете на Левски, както чухте от комисар, са препълнили секторите А, Б и В. Има малко и запалянковци в сектор Г, плюс култовата бройка 13 запалянковци на Арпедия. На тях ни пожелаваме приятна екскурсия в София, но не свързана и с футбола. С всичко останало съм убеден, че в българската столица ще си изкарат добре всеки момент. Главните действащи лица ще излезат на терена начело с съдиите на този двубой от Австрия. Пожелаваме и на тях лека работа, без проблеми като на мачовете от Шампионската лига. От тук нататък чакаме двата отбора, струва ми се всеки момент. Там съдята би трябвало да ги изведе 17, 56, 57. 3 минути до началото, бавят се дори според мен футболистите предвид процедурите, ритуала, който трябва да бъде стерен на жреби и с взимото ръкостискане на терена, така че крайно време е да видим футболистите. Не сме гледали матч 3 месеца. Още една причина стадион Васил Левски днес да приеме толкова много публика. След зимната пауза този двобой ще е предвестник на пролета. Дано денят се познава сутринта като поговорка на българите. Днес ни покажем, че ни чака хубава година. Ако приемем, че това е първият двобой за 2006. Двата отбора излизат, аржентинска атмосфера на стадион Васил Левски. Хиляди, може би милион. Бели ленти покриха сектор В. Разкошна атмосфера, Левски изцяло синьо. Футболистите на Арпедия в бяло-зелено и с черни гъщета излизат на терена. Изключителна гледка представляваше за секунди сектор Б. Много GSM заснеха тази гледка, със сигурност ще се появи на много места в вестници или в интернет сайтове като началото на този двобой. Иска ми се да пожелая само едно. Нека приказката за Левски продължи. Дано бъде така, страхотна гледка и страхотно изпълнение в началото от страна на сините фенове. Двата отбора се поздравяват, както си му е в реда на нещата. Не, че това по радиото много интересува слушателите. Левски от традиционния син цвят, докато гостите от Арпедия според тях академийски екип с зелено, черно и черно, зелени фанелки, черни гъщета и черни калци са избрали футболистите от Арпедия. Значи пускаме и нашите хронометри след секунди, за да отбележим първата секунда. Ето я начален сигнал на главния рефер от Австрия и освирквания, защото Арпедия тръгва от центъра, Левски ще напада към сектор Г. Съответно Гоши Петков пази вратата зад гидката на Пасиньо в любимия на всички левскари сектор Б. Започваме да следим играта и да пожелаем успех на Левски. Да кажем и традиционното изречение, което помагаше през есента. Нека Господ отгоре и днес се усмихне над Софийски стадион, в случая над националния, за да бъдем щастливи в тези 90 минути. Първо овладяване на сините, първа атака. Вагнер към Йолов по лявото крило. Йолов не може да владее топката, греши бранител на Арпедия, не ми сигнал на съдията. Христо извършил нарушение, което дава право на гостите да си подават сега в зоната на десния бек. Най-после гледаме футбол след толкова много месеци и зимна пауза на хубав зелен терен. Електрическо осветление, пълни трибуни, много камери, няма какво повече да искат двата отбора, за да ни покажат един добър матч. Днес единоборство в страната на терена. Малко вляво, Христо Йолов овладява топката, с дрибъл премина 2-3 метра. Сега тръгва напред, търси Бабангида. Емил Ангелов наказателното поле, внимание, пада. Какво дава съдята? Няма доспа. Дава корнер. Тук съдята, ако много ни обичаше, можеше и да даде една дуспа, но не я даде и по-скоро нямаше, макар че положението беше на кантар. Емил Ангелов потърси дуспа, нямаше. Играта продължава с ударна добра комбинация между Йовов и Емил Ангелов.
Сега за топката Лусио Вагнер. Дясно от вратата на Каменар. Центрирана топка с главата Козаков. Ай, какъв пропуск! Какъв пропуск! Това можеше да е първия гол. Да се поуспокоят сините футболисти и тогава нещата ще си дойдат наред, но този първи гол не влезе при първата сериозна опасност. Артмедия изнася играта сега и получава правото да изпълнява тъч. Човека с палтото. Треньора на Левски Стани Мишнилов, прав неговия колега. И той не е седнал до резервната скамейка. Двамата безспорно нервни. Артмедия разиграва, изгреши, Талкийски владява. Хванате за ръка за панелката, дава авантаж на пас към Бардон отляво. Бардон добре на Боримиров пред пеналта. Боримиров с ново косване на Бабагида. Пак Боримиров! Дали ще шутира? Изпусна мига Боримиров. Чистият гостите. Добра атака на Левски. Топката е изчистена към Станислав Ангелов. Той тръгва сега по дясно крило. Добър дрибъл, центрира топката от главата на зелено-бял бранител. Корнер, но пък удар на обсада на Артмедия. Така трябва грабване от първата минута. Иски се засилва. Центрира от корнер. Добро, висока топка там. Не можа Боримиров да скочи. Бардон посреща топката малко трудно, високо, но не все пак я овладява много елегантно между трима. Крайна сметка тя излиза тъч от крака на словашки бранител и много висок изграб. Прекрасен заход и налет този младеж Рустояв с номер 10, струва ми се, ако го виждам добре. Това е Николич, чухте го вчера в ефира на гол. Тъч изпълня сините веднага на поемат към вратата на Артмедия, този път по заобиколния начин. Боримиров към Станислав Ангелов. Той на Талкийски. Талкийски стата на терена малко дясно. Връща на Пелето до оттъченията. Съборен е Талкийски на сигнал от съдията. Не, по-скоро показа авантаж, но пък е съборен и Ангелов. Много грубичко започва словаците. Явно това влиза в тактиката. Точно между центъра и наказателното поле. В дясно до тъченията е топката. Там е Талкийски и ще центрира най-вероятно. Или ще опитат нещо късно да видим. Центрира на Талкийски. Много неточно права върху главата на словашки бранител. Отбиват гостите първоначалните няколко минути нати. Сега шанс е да си подава топката от първия съдийски сигнал. Изминават 4 минути и 19 секунди. Дълга топка към половината на Левски. Там скача Томашич и с глава я изчиства в този тъч, който ще изпълняват словаците от дясно. Това е Петър Петраш. Петър Петки, един герой от един комедиен български филм преди години. Той за Япония се сеща един такъв герой. Този за къде е тръгнал, ще разберем. Дано от национална шпион Васил Левски свърши приказката за Артмедия, защото и този отбор живее приказни мечти през тази година, така че два от хитовете на Европа, едните в Шампионската лига, другите в Купата на Европа се среща сега и нов тъч за Артмедия. Изминава точно 5 минути. 5 минути, Левски срещу Артмедия, 0-0, тъч в половината на сините, дълбоко напред. Отново Петраш хвърля топката за гостите от Словакия. Лусио Вагнер добре играе в отбрана, задържа продължително право на Вагнер. Потъча, преодоляе и сега ще пробва втори футболист. Не, пас към Емил Ангелов, ще стигне ли до Ангелов топката. Много висок централен бранител на Артмедия, взе топката. Сега обаче контра за Левски възможност. Бардон с топката, лошо центриране на Седрик Бардон. Ще излезе ли топката в ъгов удар? Не. Бранител на гостите успя да изчисти. Това е капитанът Хурш и все още 0-0, 6-та минута, тъч в полза на Левски. Лусио Вагнер хвърля отляво, пак Вагнер сега може да центрира в наказателното поле, не подава към Йолов. Йолов до флапчето за ъгов удар, финтира веднъж. Втори път играч на Армедия влиза към наказателното поле. Третия ъгов удар от началото на двубоя. Съдията не дава фаул, въпреки че феновете на Левски поне според мен искаха това. По-скоро обаче рефера беше прав, имаше ъгов удар, чисто игра словашкия бранител. Корнер в полза на Левски. Лусио Вагнер от лявата зона на силното нападение ще центрира Вагнер и сипа топката добре към Топозаков. Топозаков не можа да засече. Топката сега вече в централния кръг на терена. Ричард връща малко неточно, чак до Георги Петков стига топката, вратаря на Левски Петков. Не бърза, чака своите съотборници малко по-напред да се изтеглят, да се разпределят правилно по терена. Чак сега Георги Петков с силен удар праща топката към Емил Ангелов. Ангелов надскочен. Все пак Йолов играе с топката. Нова възможност за Йолов. Подава наляво към Лусио Вагнер. Той е в центъра на терена, вече в половината на Артмедия. Вагнер атакува продължително Лусио Вагнер. Страхотни финтове. В крайна сметка обаче номер 21 Петраш успя да му вземе топката и сега на коца. Играчите на Артмедия. Бардон добре открадна една топка. Отново обаче до гостите успяха чрез Николич да си я вземат. Опасна атака сега. Орбанеш с топката добре премина през Томашич. Опасно. Контра за Артмедия. Топката мина между краката на Вагнер. След това Томашич поправи грешката на своя съотборник. Това е бил Ричард. Еромуигбе сега подава обаче много неточно топката. Право на крака на Петраш. 0-0. Левски срещу Артмедия. 8 минута тече от началото на двубоя. Тъч в полза на сините. Седрик Бардон се справи добре в тази ситуация. Футболист на
Арт Медия игра с топката и тя напусна пределите на терена в тъд, странично хвърляне за Левски. Или пък нарушение е дал съдията, фал в полза на сините, в крайна сметка такова е било решението. Лусио Вагнер изпълни към Елин Топозаков, Топозаков надясно към Станислав Ангелов, Ангелов пак връща на капитана на сините, прословутото подаване на топката и дълго задържане и владение от страна на футболистите на Левски. Ричард връща назад към Елин Топозаков, разбирате всичко това в половината на Левски, там се развиват действията в този момент. Топозаков подава на Ангелов, Ангелов с топката за Левски вече минава в половината на Арт Медия, предпочита обаче да сигурно навърне към Елин Топозаков. Топозаков подава на своя партньор в центъра на отбраната Игор Томашич, Томашич пак на Топозаков, продължително подаване от страна на футболистите на Левски. Пас сега към Бардон, не се получи това подаване към французин, иначе можеше да стане нещо опасно за отбора на Арт Медия. Сега на ход са гостите от Словакия, те владеят топката, няколко пъти си подават кълбото. Сега Петраш играе, Петраш вече в половината на Левски, опитва и сипа опасно сега засада. Спокойно засада дава съдията, иначе играч на Арт Медия стреля към вратата на Левски, това беше Любош Райтер. Шотирано бе зад бранителите в си спортен екип, съдята от Австрия веднага маркира тази засада в полза на сините. Георги Петков не бърза вратара на сините, чак сега подновява играта с пас на късо към Лусио Вагнер вляво. Вагнер подава отново на Игор Томашич. Сините с много дълги комбинации опитват се като че ли да поубият темпото, да опипат почвата, да видят къде са слабите неща в състава на Арт Медия. Този матч няма нищо общо с другия, защото просто се играе футбол на истински терен. Сега пас към Йолов, Йолов няма да стигне до тази топка. Сега обаче открадна Йолов, право на Христо Йолов, успя да спечели корнер. Четвърти от началото на двобоя за Левски. Сините с домакински натиск, както и да го гледаме. Левски по-добър в началните минути, всеки момент ще изтече и 10-та от началото на срещата. Ъглов удар ще изпълнява Левски чрез Лусио Вагнер. Вагнер залага топката, много футболисти в наказателното поле, всички от Арт Медия са се прибрали пред своя вратар. Дясно от словашката мрежа Лусио Вагнер се сива центрина, никой в сила не скача, Телкийски на пералта връща към Ричард. 23 201 зрители изписват на таблото, а на терена Лусио Вагнер. Отново с топката подава на Боримиров. Боримиров назад към Ричард. Добре по земята намира пред наказателното поле Бардон. Много е гъсто там от защита си, забави се Бардон. Изпита му е топката, Топозаков трудно я спря, добре, че и госта няма владяха Ричард и Боримиров. Сега пак страната на терена. Дълъг пас на Боримиров. Обръща добре надясно фронта на атаката. Право на крака на Телкийски. Срещу него има защитник. Телкийски ще пробва. Пити центриране, не мина номера, връща назад. Томашич поет центрира много лошо изчистиха и словашите, но все пак се организираха и сега те си подават на страната на терена. Но издръвника играта от Арт Медия, това не е добре, един ранен гол за Левски ще дойде. Много успокояващо. Опит за атака от дясно и прекрасен шпагат на Топозаков, който овладява. Пуска на Йолов. Йолов в страната на терена, вижда вляво Вагнер. Вагнер на Ричард на дясно към Станислав Ангелов. Всичко това е с пасове по земя на сравнително бавно темпо. Телкийски игра за малко стопката, пак Станислав Ангелов, пак Томашич, сега Ричард на централна кръг на терена. Наляво към Бардон, любимата комбинация на Левски, с която се опипва. Почват да търсят се Четирио Степан, празни пространства в словашката отбрана. Два пъти се намериха, но словашите ми излежат малко по-добре организирани от първия матч. Една идея по-добре, като че ли стоят днес на този терен и все пак след една седмица тренировки, да не забравяме, че двата отбора все още не са подновили участието си в местните шампионати на България и Словакия. Още продължават тези многоходови комбинации в отбраната на Левски. Сега вече половината на Арт Медия. Трябва да се измисли нещо в офанзивен план. Бардон поема топката, пуска на Ричард. Ричард надясно наляво към Вагнер. До тъчният е Вагнер, може да центрира. Забави се, Христо Йолов е там. Какво ще правят? Лусио прекали с индивидуалната техника, избърка. На 2-3 пъти прекалява Вагнер с финтовете. Видях, че треньора Спилов се скара по радиогонки. Дарик радио слушате на този мач. 12 минути изминават пред повече от 20 000 зрители на националния стадион Васил Левски. Гошо Петков е с топката, върната му от Томашич малко остро. Петков спря, дриблира и я подаде пак на Томашич. Той напред към Емил Ангелов. Загуби високата топка Ангелов, но после му помогна Ричард през Бардон и Боримиров. Сините овладява топката. Боримиров, Вагнер. Вагнер върху централната линия на терена. Пуска ниско по тревата към Емил Ангелов. Той поема, обръща с лице към вратата. Търси, никой не намери. Потърси двама в сило бяха там, не ги намери. Грешни пасове в половината на Арт Медия, но пак сините добре пресират, гонят
И Емил Ангелов бързо поправи грешката, подава на Станислав Ангелов. Той половината на гостите отдясно, пак с много финтове, доста пасивно стоят все още в задни позиции. Сега постепенно отбора се изнася напред. Томашич с топката чака. Свободен халф, не го намира. Много са наситили средата на терена гостите. Това затруднява играта на Левски в половината на Арт Медиа. Почти изцяло там е целият отбор с 5-6 халфа. Започва матча на треньора на словаците и това затруднява играта на Левски, но все пак сините намериха пространство от дясно. Кицки центрира там пред крака на Емил Ангелов, чистят топката гостите. Словаците, дали някой ще скочи повече от тях в синьо. Центрира топка сега, кой с глава? Удари гол! Емил Ангелов! Гол, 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 гол! Това е положението, 1-0 за Левски. Отново Емил Ангелов наказа Арт Медиа, този път с глава. Много футболни специалисти казват, че не това е силното му оръжие, обаче се оказва точно обратното. 14-та минута, Левски 1, Арт Медиа Петър Жалка 0 след корнер. Добро центриране от дясно, топката попада на главата на Емил Ангелов, той вкара гол. А сега Левски ще плаща някакви глоби, но това май не е най-важното нещо. Левски побежда с 1-0 с попадение на Емил Ангелов в 14-та минута, 15-та вече тече от началото на двубоя. Ширено казано, матча започва като по учебник за Левски. Арт Медиа от центъра, Левски води с 1-0. Чуйте стадиона. Сега полицайите, струва ми се, Томе, се насочат към сектора на 2 сектори. Точно след гола паднаха много бомбички и цяла рота полиция тръгна на спринт към сектор Б. Дано няма проблеми. Играем с чуш отбор. Всички сме за единия отбор, така че и полицайите трябва да внимават. За съжаление пак паднаха много бомбички, но тях сега ги пропускаме. Отбелязваме ги само като факт, за съжаление. Левски поведе в 13-та, не го запишем от фатализъм, защото и преди гола казах, помолих тази 13-та минута да донесе късмет и тя донесе. 13 минути игра, Левски срещу Арт Медиа 1-0 и голмайсторът пак е Емил Ангелов с глава. Пожелах си някой да наскочи зелено-белите, направи го Емил и сега пак Левски атакува. Бардон наказателното поле. Бардон пада. Има фаул, да. Има фаул. Фаул за Левски сега. Добра възможност за сините точно на наказателното поле е този фаул в полза на Левски. 1-0 след попадението на Емил Ангелов. Вагнер се засилва, удар на Вагнер право в ръцете на Любош Каменар. Добра възможност за Левски, нямаше обаче нужната точност и сила този удар на Лусио Вагнер. Добре, Левски почва с самочувствие и вкара много важен гол. Трябва да внимават сега сините защита, опасно и от топката. Слава Богу излиза в аут, малко се разконцентрираха бранителите на Левски, дали от еуфорията от падналото попадение или от нещо друго, допуснаха елементарна грешка, далече удар обаче, който нямаше как да изненада Георги Петков. Левски води с 1-0. Емил Ангелов в 13-та фатална минута за Арт Медиа отбеляза изключително важно попадение. Струва ми се, доста екзекуции направи Емил Ангелов тази година и съвсем логично Христо Стоичков го викна и в държавния тим за контролата срещу Македония. Сега обаче ние говорим за Левски и Арт Медиа. Левски води с 1-0. 17-та минута от началото на двубоя. Емил Ангелов отбеляза попадението. Сините биха и в първия двубой с гол на Ангел. Сега стопката са гостите от Арт Медиа Петър Жалка. Те владеят по-продължително чрез Бурак. Бурак комбинира с Павел Станио. Този същия Станио беше лан от Левски през зимната пауза. Крайна сметка обаче нещата логично се разсъкнаха. Атака отново за Арт Медиа. Какво остава там? Топката като че ли излиза в тъч и то в полза на Левски. Това би трябвало да е вярното решение от страна на съдиите. Точно така. Станислав Ангел ще изпълнява тъч дълбоко в половината на Левски. Е това странично хвърляне. Ангелов все още не е хвърлил топката. Чак сега е мята към свой съотборник. Сбъркаха лескарите. Възможност за Арт Медиа центриране в наказателното поле. Томашич играе. Томашич играе с топката към Георги Петков. Играта обаче е спряна. Явно топката е напуснала пределите на игрището или пък съдията е видял някакво нарушение на правилата. Тъч в полза на Левски. Отново от същата дясна зона на сините в отбрана хвърлят това странично хвърляне на лескарите. Арт Медиа бързо обаче спечелиха владението на топката. Боримиров успя да открадне една топка. Тя стига до Ричард Еромуйбе. Нигериеца към другия тъмнокожо в 11-торката на Левски Лусио Вагнер. Вагнер връща малко по-назад към Игор Томашич. Томашич на Топозаков. Двамата пак комбинират Харвати на стопката. Пак на капитана Топозаков. Сега тази тактика връзва Левски да владее по-дълго топката и да чака своите шансове. Пас към Йолов. Топката обаче не стига до десетката на Левски. Гостите успяха да
вземат за малко топката, с нея играе Райтер, комбинира със свой съотборник малко по-назад. Играчите на Арт Медиа със сигурност искат да вкарат бърз гол, но лескарите добре са се организирали в халфовата линия и в защита и сега топката стига до вратаря Георги Петков. Левски води с 1-0 след прекрасния гол, който вкара Емил Ангел с глава в 13-та минута. Ангел вкара и в първия двобой и сега беше точен за сините. Отново лескарите играят с топката. Станимир Стоилов по нищо не променя поведението си. Отново прав старши треньора на Левски. В облекло стил Жозе Мауриньо дава напътствие на своите футболисти. Топката в Игор Томашич. Томашич отново на капитана Топозаков. Познатата песен на Левски играе с топката, а Арт Медиа гледа от близо какво правят домакините. Игор Томашич подава наляво към Лусио Вагнер. Вагнер добре овладя топката. Борави продължително с нея. Отново Лусио. Лусио за Елин Топозаков. Топозаков с топката. А иначе на пистата, докато левскарите комбинират, полицаите се запътват към сектор Б. Позната гледка. Хубава атака за Левски сега. Станислав Ангел. Ангел продължително играе с топката. Много глуп фаул. Тук трябва да има картон. Тук задължително трябва да има жълт картон. Груба балтия в ръката на Станислав Ангел. Съдията отличен в този момент. Дава жълт картон на футболиста на Арт Медиа. След секунда ще уточняваме сега. Телкийски за топката. Пряк свободен удар. Внимание! Центриране, права в ръцете на вратаря, който боксира малко платно. Можеше да хване вратарята, но реши да не рискува. Контратака на Арт Медиа. Отби се за митка скоростта в действията на Слова Стено. Добро подаване по крилото в дясно там. Станислав Ангелов трябва да обладее. Прави го много стръчно. И е фаулиран. На полицаите в роти се стояват като аржентинска гледка. Излежа стадиона в Аржентина е така с толкова много бели ленти, но толкова полицаи съм виждал само по телевизията на игрищата в Колумбия или някъде в Латинска Америка. Сега им е паднало на пашите. Имам чувство, че цялата полиция е на стадиона. Това е може би част от смехотворната операция Респект. Пак убиха един добре облечен бизнесмен в София. Нито полицай има, нито някой шифана убиеца. Но отново ще се правят на мъже на стадиона, само да не влизат. Ако някой от някъде ни чува, просто молбата ние да не влизат в сектора. Той е пълен, няма на къде да мърдат хората. И наистина може да стане мазало, а всички подкрепят Левски, играта на сините върви. Най-малко с това трябва да занимаваме, но за съжаление пак трябва да говорим за безумни полицаи. Левски атакува, връщаме се на терена, паска на Велимиров, неточен за них. Вардон можеше да владее топката, не е видяче с него. Има халф на Арт Медиа, който по 22 минути игра 1-0 за Левски с гола на Емил Ангел в 13-та минута. Удар с глава след центрирана топка от Телкийски след ъглов удар. Гости сега малко поотвориха играците, нямат и друг избор. Арт Медиа трябва да вкарва гол. Трябва да вкарва два също за тук нататък, за да търси продължаване в следващия етап за купата на УЕФА. Равенството от 1-1 ще устрои Левски при победа от 2-1 вече. Арт Медиа ще се класира напред, така че на Словашки им трябва два гола. Левски спокойно може да поуспокои играта и да чака оголване на гостите, защото това все пак е турнирен матч, колкото и на публиката да изискат гол след гол. Тук се играе за класиране и това е най-важното, независимо дали се класирал с равен или с победа. И пак независимо с колко гола е изразителна тя. 1-0 за Левски и сините пак успиват противника, като си подават спокойно топката. Топозаков, Станислав Ангелов, Томашич, Лусио Вагнер, Боримиров и Ричард заформят някаква геометрична фигура. Замислих се каква е тази с 6 ъгли, но следих, че по геометрия бях пълна трагедия и не се сещам каква е тази с 6 фигури. Както и да е, пас към Йолов сега. Изведнъж изникна Йолов. Добро подаване от дълбочина. Можеше да стреля. Забави се за миг да се върна към часовете си по геометрия. Втори довъл, Телкийски не. Отказа се късо към Йолов. Пак Телкийски. Ето го центрира до сега. Той с глава игра за Рено. Стане изчисти. Ричард за всички. Шут със следния крак на Ричард. Рикошет. Корнер. Корнер. Сега от дясна. За граждане отново направя силата на словаците, така че корнер след корнер. Този път от дясно, там би бие Лусио Вагнер. Публиката излежа повече от доволно това, което вижда на терена и няма как. Левски играе добре в средата на първото време с Маточа. 24-та минута. Вагнер центрира на първата града. Пак Словак изчиства да гърди спира един в халфовете. Ричард веднага му отнема. Страшна преса в половината на Арт-Медиа пред силите. И словашите не могат да сега да изнася спокойно топката. Отново Ричард след комбинация с Вагнер. Пак Ричард търси Йолов. Не го намери. Изпредаден е Йолов за първа топка и сега контратака на Арт-Медиа. Хартекс номер 16. Преодоля Телкийски. Внимание напредва към наказателното, но е пуска топката вътре. Гоша Петков лови първа опасност пред вратата на Левски, ако можем да наречем
това подаване е опасност. Гошо Петков в част на мястото си успя да пак Армедия да пада. Нищо чудно. Левски да преотстъпи за малко инициативата на своите гости, за да ги пробва на контратака. Словаците трябва да вкарват 2 гола тук нататък, ако искат класиране. Нямат избор, ще трябва да нападат в първия мач. Те се отвориха само за 15 минути на своя стадион, макар и не толкова свой в Търнава. Левски овладява. Ето шанс за контратака сега. Милан Ангелов към Телкийски. Телкийски е преминал вляво. Сменят местата си за малко с Йоци Бардон. Телкийски вляво не това било времено. Просто да хванала играта, прибира се на своята си позиция. Сините спокойно овладява. 26-та минута. Левски бори с 1-0 с попадението в 13-та на Емил Ангелов Бабангида. Той отбеляза с глава и със сигурност успокои феновете, а и най-вече останалите футболисти в състава на Станимир Стоилов. Левски със сигурност се владее много повече в проценти топката, отколкото Арт Медиа. Сините правят играта, докато словаците се опитват да накажат някоя груба грешка. Ние стискаме палци такава да не стане в този двубой. Игор Томашич с топката за Левски. Томашич към капитана Елин Копозаков. Копозаков сега продължително владеят лескарите топката. Копозаков на Станислав Ангелов. Дясно вече играта. Пас към Телкийски. Телкийски се опита триково да премине играч на Арт Медиа. Тук като че ли има препречване. Димитър Телкийски беше спрян на непозволено от футболист с зелена фанелка. Лескарите играят с топката. Бардон добре към Емил Ангелов. Успя да остави топката. Удар на Бардон. Може ли гол? Гол! Кой сега е номер 1? Със сигурност Левски е номер 1. 2-0 за Левски. Какво прекрасно начало на този двубой. Сините поведоха още в 27-та минута. Далече удари отново Емил Ангелов, герой за сините. Емил Ангелов в Бабангида се превръща в абсолютен герой за Левски в този двубой. Отбеляза и двете попадения в този гол в 27-та минута. Според мен отбива интригата в голяма степен за Левски. Много интересно. Далече както и да е 2-0 за Левски. Арт Медиа отново почва от центъра. Това е положението. Много добро представяне на Левски в Турнир. Всеки се чудоверно. Левскарите повеждат с 2-0. Чуйте стадион на Сил Левски. Той изцяло син и пее песните на победата. Левски чака Удинезе или Ланс. 2-0 за сините. Трябва някакво чудо да стане. Да не урочасваме съдбата. Левски се представя невероятно до тук. Даниел Боримиров с топката. Боримиров с Кълбото. Пак той ще играе след пас на Станислав Ангелов. Емил Ангелов. Неговото име се остават. Чуйте го как го посреща публиката. Страхотен Ангелов. Шанс сега за Левски. Пас отново към Ангелов. Топката ще стигне до него. Не. Футболист на Арт Медиа протегна крак и успя да отбие топката с корите. 2-0 в полза на Левски. Страхотно развитие на двубоя. 28 минута. 2-0 в полза на Левски. Сините имаха и голяма доза късмет при втория гол. Рикошетно и това влиза в играта. 2-0 в полза на Левски. По-добрия отбор на терена логично води. След 29 минути игра. Шанс за Арт Медиа сега. Оттава опитват атака. Топката обаче прекалено дълго излиза в дъх. Стъжва в полза на Левски. Сините правят това, което трябва от началото на двубоя. Това, което искаше и Станимир Стоилов. Левски не изчака. Левски атакуваше от началото и поведе с 2 гола. 2-0 за Левски и само Левски оле. Това се пее на стадиона. Връщаме се към терена. Георги Петков с топката. Вратаря на сините Петков с Кълбото. Не бързо, разбира се. Опитен страж като Георги Петков ще внимава в тази ситуация. Ще поубие малко темпо, но силен шут праща към Даниел Боримиров. Телкийски не успя да клъцне топката и да открадне на футболистите на Арт Медиа. Сега те грешат много бързо. Копозаков успя добре да застане на пътя на топката. Тя стига до Томашич. Томашич наляво към Вагнер. Вагнер по-скоро чисти топката. Христиолов не можа да играе с глава. Много високо беше подаването на Лусио Вагнер. И сега на ход са футболистите на Арт Медиа. Левскарите добре са се прибрали. Ричард успя да открадне топката към Боримиров. Той на Димитър Телкийски. Малко дълго подаване на Дани Боримиров в този случай. Телкийски струва ми се, усети се тръгне, но подаването на Боримиров беше по-скоро силно, отколкото точно. Както и да е, левскарите играят с топката. Тя сега е в Игор Томашич. Харватина към Ричард. Ричард в централния кръг на терена. Опитва дълъг пас към Димитър Телкийски и го намира като поконец. Телкийски овладява добре, след това обаче опита се много хитро да е на Христо Йолов. Добро като замисъл, лошо като изпълнение беше
това отиграване на Димитър Талкийски. Тактически фал правят футболистите на Станимир Стоилов. Нарушение дълбоко в половината на Артмедия. 30-та минута. Левски води с 2-0 на два пъти. Емил Ангелов точен за отбора на Мари Стоилов. Какво повече? 2-0 за 30 минути. Едва ли можем да поискаме в най-смелите си планове за 6-та финал за купата на УЕФА. Пак Левски напада. Емил Ангелов сам между трима. Отлъзва се, тръгна да подава вляво на Йолов. Дълга топка, тя излиза в тъч. Зоната на тесния бек Словаците си комбинират. Те безспорно са в шока, но шок не е силна дума. За толкова спокойни като цяло хора, като темперамент на словаците, но със сигурност тези два гола тотално объркват на плановете им, ако преди малко трябваше да вкарат те два, сега вече трябва да вкарат три, за да продължат, защото най-важното е това, за което сме си събрали тук, за да разберем какво ще продължи напред крайна сметка, така че словаците, ако им се играе още един кръг през март срещу Ланс или Удинезе, ще трябва да вкарат на Левски 3 гола. Безценни 2 гола на сините в първите минути на матча. И сега първи корнер за Артмедия. Нека го проследи, но преди това може би ще има лекарска помощ, защото Томашич направи шпагат, изчисти в корнер, не става с крак леко бе закачен в главата по според мен. Повече това пък дава още шанс за контратаки на Левски. Ето го златното място и време за бързи като Емил Ангелов и Христо Йолов. Чакаме корнера, 31 минути, 22 секунди на националния стадион. Ляво от Петков, дигната топка, ниско, по-скоро ниско дигната, Лусо Вагнер изчисти. И сега Христо Йолов се преборва добре за топката и тя е в тъч за Левски. Добре, сините ще по-спокоят играта. Сега те нямат никаква бърза работа от тук нататък. Могат спокойно да се подават и да разходят на словаците на чист въздух в началото на Борисовата градина в София. Прекрасно вземе време за разходка на противника в отбор, когато води с 2-0. Сините просто не трябва да грешат, нещата се нареждат идеално за тях. От тук нататък трябва да се творят някаква уникална глупост, за да изтърват верния път към финалите в купата на УЕФА. Артмедия отново разиграва, Левски леко стъпва инициативата от страната на терена и това струва ми се е мъдро планирано, за да се потвърдат пространство, за да се накарат гостите да излезат от своята половина, да се почувстват по-нервни, когато те владеят топката. Това не ми силата. Със сигурност тък за Левски малко тишина и спокойствие на терена, като цяло повече от бедна атмосфера по трибуните, без истерии и без друго опасно напрежение. Хората съвсем спокойно гледат как Любомир Логов хладнокръвно, очертавам думата хладнокръвно, дори мъдро тактически играе в тези 20 минути. Дигнаха зрителите 23 422. Броящите на националния стадион леко закъсват. Някакви 2000 от някъде се появиха, може би преброиха полицаите, които влезаха. Трябва да внимават сините до почивката, най-малко да задържат този резултат, да не се получават тук и по-мажорни неща на терена. Дигната топка, кой скача Боремиров, най-високо чисти. На пеналта поема футболист в зелено-бяло. Все още продължава да комбинират на словаците за зоната на Лусио Вагнер, топка на сега и кой трябва да направи възможност да обладе. Правилно много елегантно бразилец е фаулиран. Клекна просто Вагнер и си изпроси фаула, страничен съдия. Моя фен веднага дигна флага и показа нарушение в полза на Левски. 33 минути и 50 секунди игра. Повече спокойни хладнокръвно сините с класа по-добри в първата третина от матча. Ако ще играем с комбинация, да ги приемат третини. Първата третина завърши с 2 гола в полза на Левски вече на четвъртата минута на втората третина. Петков изпълнява свободен удар към Бардон. Бардон с глава към Марича. Трябва малко да върнат инициативата Левски. Повече да си подава топката, да поразходят формациите, да ги изнервят максимално. Това и правят сега, защото тук Козако, Боремиров, Станислав Ангел си подава на средата на терена. Остав пасна пред към Талкийски. Не се получи само да не започне да отпускане, защото тези първини матчове всичко е въпроса на къде се срещат. Брати припълнени Дердер Ювентус. Но ще искаме да говорим, че нещо е ясно в този бой, още в този момент. Първо ще се играе много футбол. Добра комбинация Вагнер Йолов. Йолов пред пената. Пас на Вагнер. Главатията ще успели Лусио да се тира. Ах, как се забави. Една крачка повече направи Лусио. Перфектно го изпродидаха се движите на Йолов. Това положение трябваше просто Вагнер да се трия. Можеше дори да влиза точно към вратата и да шутира. Прекали с бразилските неща малко в стил. Роберто Карлош реши да изиграе тази ситуация и не му стигна една крачка. Много повече крачки го делят от Роберто Карлош. По случай една крачка прекали и топката излезна в аут. Удар от вратата вече изпълнен толкова бързо и толкова бързо успяха да загубят футболиста на Артмедия. Емил Ангелов е фаулиран. Екзекуторът на словаците 3 чисти гола вкара
Емил Ангел, по-скоро можем да кажем Арт Медиа срещу Бабангида 0-3 на момента с участието на останалите сили. Преминава този матч. Емил Ангел по-бързо срещу този отбор. 3 гола, като сложим и екзекуцията в 90-та минута на Динамо Букурещ. Емил Ангел се оказва много ключов играч за Левски в тази кампания за Купата на Лев. 36-та минута, Левски води с 2-0 срещу Арт Медиа. Лусил Вагнер с поредните си финтове. Опита пас към Кристиов, не се разбраха двамата и възможност за Арт Медиа да пробват атака. Отдясно Лусил Вагнер обаче се върна. Успя да играе с топката, да изчисти в тъч пред погледа на Станимир Стоилов. Станимир Стоилов сега енергично казва нещо на своите футболисти, ръкомаха. Казва им, може би малко повече да играят с топката. Отново Левски трябва да вземе инициативата. След прекрасните начални минути в този двубой за сините. Напомням, 13-та откриха малко по-късно в 27-та. Левскарите направиха 2-0, на два пъти точен беше Емил Ангелов. Той кара до тук и трите гола в двубоя срещу Арт Медиа. Нова възможност сега за Арт Медиа. От през центъра атакуват опасно. Далечен удар. Гоша Петков спасява. Великолепен Георги Петков. Чувате аплаузите на стадион Васил Левски. Те са за националния вратар на България и страшно сините Георги Петков. Успя да отбие топката в ъглов удар. Добър шут пробваха играчите на Арт Медиа. Около 25-6 до 27 метра стреля играч на словаците. Топката обаче попадна в добра позиция за Георги Петков. Той плонжира и успя да отбие с ръце в ъглов удар. Корнер отляво на Гоша Петков. Ще изпълняват играчите на Арт Медиа. Всички тези освирквания са за тях. 38 минута. Левски води с 2-0 срещу Арт Медиа. Корнер и напечена ситуация пред вратата на Левски. Центриране. Петков увисна лошо. Копезаков успя да изчисти, рефера дава фаул в полза на Левски. Сините. Гошо Петков е последният човек, който в тази ситуация би се разбързал. Вратаря на сините не си дава много зор, залага топката и всеки момент ще я прати някъде в половината на Арт Медиа. 38 минута, Левски води с 2-0 на два пъти Емил Ангел точен за сините. Седрик Бардон падна на земята и получи някаква контузия. В крайна сметка обаче става французина, нищо му няма. Отново се връщаме към това, което става на терена. Станислав Ангел с поредни добри изяви. Футболистът с прякор пелето се справи добре. Сега Боромиров премести играта в ляво към Лусил Вагнер. В половината на Левски все още се развива действието. Йолов връща отново към Лусил Вагнер. Вагнер най-назад към вратаря на сините Георги Петков. Петков с силен удар с десния си крак праща топката към Седрик Бардон. Бардон наскочен от футболист на Арт Медиа. Топката обаче попада в Ричард. След това той подава на Даниел Боремиров. Паска на Емил Ангелов. Ангелов не можа да играе с топката. Има нарушение от Австрия. Стискаме му ръката и да продължава в същия дух. 2-0 в полза на Левски. 39-та минута на двубоя. Нарушение за сините. Отново голяма дистанция. Сериозен играч като Даниел Боремиров никога не би се позволил да стреля оттам. Така и прави. Подава към Лусил Вагнер в ляво. Лусил Вагнер добре към Христо Йолов. Какво ще направи Йолов? Йолов умее ги финтовете до факчето за ъглов удар. Йолов успява да спечели тъч за Левски. Това е решението и на съдията. Лусил Вагнер ще хвърля този тъч на метър от факчето за изпълнение на ъглов удар. Вагнер връща към Ричард. Еромуйка сега рисковано финтира, загуби топката Ричард. Направи груба грешка, Вагнер обаче я поправи и тъч в полза на Арт Медиа. Дълбоко в половината на гостите от Словакия ще е това странично хвърляне. Петър Петраш ще хвърля футболисти с номер 21. Късо до свои съотборник, играч с номер 20 Фодрик. Фодрик разтяга играта в ляво. Арт Медиа атакува. Повечето футболисти вече в половината на Левски. Сините водят с 2-0. Имат и аванс от първия двубой, когато спечелиха с 1-0. Всичките голове и в двата мача вкара Емил Ангел. Атака за Арт Медиа. Петър Петраш с топката Левскарите. Дълбоко прибрани в своята половина. Кристиов се опитва да открадне една топка на играч на Арт Медиа. Петър Петраш опитва да покаже, че не е с бутушите, не прави някакви финтове, но с гръб към вратата. Петър Петраш загуби топката, но с цената на нарушение. Даниел Боремиров, опитният Боремиров направи фаул, той е далече от вратата. 41 минута, Левски 2, Арт Медиа 0. Петраш комбинира с Фодрик, това е в центъра на терена. Центрия показателното полето, Козаков изчиства пака, Словак обаче е там. Натиска Арт Медиа, логича при двата гола за Левски. Пак центриране там, кой ще играе с топката. Вагнер чисти. Защо си мисля, че лето се поотпуснаха сините след двата гола. Дано това, което виждаме на терена, да е дигната топка, пак ниско и пак Лусил Вагнер с глава. Чисто не може да намери Йолов, за да стане контратаката. Пак словаците центриране, балонна топка, много хора скачат на лето, Маши чисти с крак и отново футболизма зелено ще стигне до топката Йолов.
Още малко се иска от Йолов и от Телкийски според мен в офанзивен план, за да могат лескарите да оплътняват двата фланга. Дигат добри топки към Емил Ангелов и Седрик Бардона, защо не е към Боримиров и Ричард. Още малко игра по фланговете ще дойде добре срещу Арт Медия, който напада и в момента опит пред пеналта да си подават Салвастер, там някой трябва чисто да обладе, точно така Ричард го прави. Намира Йол, ето шанс за Йол, добър фин, тръгва сега, има пространство пред него, влиза половината на Арт Медия, веднага на Боримиров. Лош пас на Йол от милиметри, не стигна хъпката да отиде при кръка на Боримиров, но и Салвастер бързо загубиха. Станислав Ангелов сега малко се връща равновесието на терена, в центъра разиграват лескарите. Така трябва, просто иска се спокойствие и хладнокръвие, което не са през това първо време. Левски е много по-добър отбор от Арт Медия. Се вижда вече след матч и половина. Боримиров с топката, намира Телкийски. Там се иска активност от Телкийски. Много го затварят, не може промирите един път да центрира. Връща на Боримиров. Боримиров далеч наляво към Бардон към Усио Вагнер. Вагнер спира топката по самата тъщиния, играе с Йолов. Йолов не може нищо друго да направи, освен леко да цъкне топката като на 21 и тя вече при словаците. Точно тук липсва остротата по леви и по десния фланг в атаката на Левски. Иначе в страната на терена и в защита никакви проблеми. Пресата продължава да действа. Сега Бардон притисна футболистът с номер 10 Мартин Николич и търса Левски. Усио Вагнер ще изпълнява през Пилов, който непрекъснато му дава някакви указания. Пас към Боримиров. Боримиров добре смени посоката и е фаулиран. Абсолютно безкомпромисно влиза словаците в краката на българите и съдята осъжда чинно нарушение в полза на Левски, за да разиграват пак Томашич и Топозаков. Помежду си топче изостря с пас напред към Телкийски. Това обаче връща към Ричард. Ричард пак напред Телкийски. Телкийски няма да стигне тази топка. Не повече от 15 метра го разделиха. Топката излиза в тъч, като че ли силите се чувстват в следващия кръг за купата на УЕФА и поуспокоиха играта. А гостите от Арт Медия така и не са застрашили нито веднъж Георги Петков. Всичко това става в 44-та минута на матча, в която Ричард от центъра притисна Петрова, връща на Гошо Петков. Петков намира наляво Вагнер и пак Левски ще атакува. 2-0 за Левски срещу Арт Медия. По Радио Гол Кидари Кладио също този матч от 42-ро студио на Радио Гол на националния стадион Васил Левски. Топозаков топката пуска на Гошо Петков. Петков просто на тъч. Още малко до края това първо време, то се доиграва според мен. Виждам, че Станимир Стилов недоволства от някои неща в играта, които не му харесват. Каза ги отзад на помощниците си. Ще има какво да каже на своите футболисти на почивката. Сините могат спокойно да окрутят играта и да потърсят още един гол, макар че той не е чак толкова жизнено важен. Просто не трябва да допускат грешки в защита и да изчакат този матч, така че Арт Медия да се изнерви, да не може да направи абсолютно нищо. Словаците пробват нещо в последните минутки на първото по време. Това нещо приключва се добър шпагат на Томашич. Той на Боримиров. Сега може малко да се потърси острота. Грешен пас на Боримиров. Грешат с подаванията, доста брак в офанзивен план. Ето и дори си Раков скочи от скамейката. Това е добре, да водиш 2-0 и да си изискателен към отбора си. Означава, че наистина се опитваш да правиш нещо сериозно. Словаците се опитват сега да вкарат гол в последните секунди на първото по време. Нямаше нито едно спиране на играта и нищо чудно без допълнително време да мине матча. Все още четвърта сега не съм видял. Ето го, сега се показва шанс за контратака на Левски. Много се забави Седрик Бардони притъпи остротата на акцията. Една минута, нормално, не повече от една минута. Допълнително време за първите 45 минути. 2-0 за Левски, пак силите разиграват. Томашич на Вагнер. Струва мисля, че ако Мари търси корекция в играта, те трябва да бъдат в още малко точност при подаванията, защото игра на контратака означава много точни подавания на висока скорост, нещо, което на няколко пъти не се отдаде, когато Йолов търсеше празни пространства и Телкийски. Сега Боримиров центъра на терена, Левски ще напада в последната минута и ще разиграва. Боримиров на Телкийски, той спира на гърди и греши с подаването, връща му Слава топката в краката с рикошет, пак Телкийски, пуска на Йол, внимание! Йол с пета, много технично опита. Христо Йол ще да стане страшно тук с пета и Телкийски вратлиташе на голов изстрел, но не се получи. Петичката на Йолов, измислена от бразилския замолекен доктор Сократ, изпреди много години в футбола. 45 минути, 40 секунди, още 20 секунди, много отбора на почивка, почивки за нас и за вас. Ние ще продължим с програма, разбира се, от минута София, както се казваше едно време, за да проследим вторите 45 минути. Ето до края, да, добро първо по време, за да не кажем много добро. И ако не трябва да сме максималисти, ако това се случваше през септември, ще да кажем мега отлично първо по време.
Отлично се представиха левскарите. 2-0 в полза на Левски. Двоен голмайстор Емил Ангелов. Томе, преди да продължим наистина с програма от студио. Виж какво пише на програмата, представена от сините. Снимката на Емил Ангелов и отдолу е написано голмайсторът Емил Ангелов. Това е положението. Както се казва, това наистина е положението. Левски 2, Арт Медиа 0. Добро, спокойно, първо по време. 0 ги били 3-2 на стадиона в Порто. Да, леко се притесних за второто по време. Нека да се отнесем сериозно и към него. Защото ми струва, че прекалено спокойно очакваме вторите 45 минути. Ето ги, те започнаха. От центъра на терена силите атакуват, си подават в тези първи минути съвсем спокойно. Пускам и хронометрите тук, за да сме наясно, защото може да се окаже, че ще броим секундите на края на този матч и си го пожелавам да не стане така. Левски започва пак да атакува и отново към Емил Ангелов, сблъска се с вратаря. Не успя да го преодолее. Емил Ангелов с 3 гола срещу Арт Медиа, все пак да кажем и резултата. Левски Арт Медиа 2-0. 1-0 пак за силите във първия матч, общ резултат 3-0. За да продължат словаците се нуждаят от 3 чисти гола през това второ по време. Изглежда невъзможно в фона на статистиката, която ни напомня, че Левски не е допуснал гол на собствен терен в кампанията тази година за Купата на УЕФА. Ако силите не допуснат гол и днес ще станат 5 пъти на собствен терен без допуснат гол. Искрено и го желаем. Седрик Бардон започва от центъра, сега да разберем дали Левски ще поправи още малко подаванията в половината на Арт Медиа, за да станат още по-остри атаките. В сили до тук все пак от игра Левски не успя да вкара на хубав избродиран гол. Един е от корнер, другия след рикошет точно на Седрик Бардон. Да ви кажа, че на почивката полицаите също си почиваха и за сега продължават да стоят пред сектора, който е натъпкан до последното място направо. Бомбички за втория гол не паднаха или може би само една ми се чу, така че малко се успокоиха нещата и там. На терена сме, където Боримиров не успява да намери Йолов. Добре се групират словаците, трябва да го признаем. Дори продължават да си мислят, че играят по-добре от първия матч, когато Левски победи с 1-0. Днес Арт Медиа изглежда малко по-разкрепостен, свободен отбор, очевидно. Отличния терен помага и на словаците да покажат футбол. Те ще пробват обрата, който направиха срещу Порто. Излези се със същия екип от стадиона в Португалия. Данони им тръгне днес. Атакуват гости от Арт Медиа. Трябва да атакуват, нямат избор. Центриране, там скачат много футболисти. Топката минава над всички, но все пак е догонена от Бурак. Той ще се опита да центрира. Лусио Вагнер му пречи и го прави добре. Аут. Топката излиза в аут. Гошо Петков сега е пред сектор Г. Ако сините вкарат гол, голмайстора ще има възможност да се израдва пред собствената си агитка и двамата треньори пускат резервните футболисти да разгряват. Със сигурност ще има корекции и в съставите. Левски Арт Медиа 0-0-47 минути. 25 нека ги затрегли. Хиляди зрители на стадиона Сил Левски. Аз дори си мисля, че 30 хиляди гледат този матч, предвид заедостта на да се доверим на борящите, които показаха, че не работят добре на националния стадион и вече преброиха две различни бройки. Това са само случки от преди почивката. Вече си играе второто по време, а вие слушате този матч по Радио Гонг и Дарик Радио. Това ще разиграват сега в отбрана. Емил Ангелов ще им пречи. Не трябва да намалява темпото левскарите. Имат въздух за 90 минути. Доказаха го и в Търнава, когато пропиляха две много важни положения в края на матча. Припомня ви, Куприваров тогава удари Гредан в последните минути на ледената парзалка в Търнава, която по документи се водеше футболно игрище. Сега това ще разиграват на истинско футболно игрище. Равностойно начало на второто по време. По една-две неопасни атаки и към двете врати. Опит от дясно да атакуват футболистите на Арт Медиа. Трябва да внимават Томашича там. Центрирана топка, много високо, много неточно, няма да излезе дори в аута. В тъч ще дойде при нас, пред сектора. Тъч дава знаки съдята Гералд Ленер. Той показа един жълт картон на Габор Страка през първото по време. Без спиране на играта, много възпитано и културно преминава този матч. Много джентълменски, двата отбора се стремят да играят футбол и струва ми се го показват. Левски направи отлично първо по време. Сега гледаме второто, което започва с лек натиск. Можем да обобщим на гледата равностойната игра. Лек натиск на Арт Медиа. Пак топка в половината на Левски. Сега на свободен удар получават право да изпънат гостите дълбоко в синята част по лявото крило. Не трябва да допускат гол левскарите, защото твърде вероятно типичен стил да подарят гипса преди словашки гол и сами да върнат интригата в матча. Освиртани от трибуните заради това, че се очаква атака към вратата на Гошо Петков. Фаул от ляво, внимание. Лошо дигната топка. Вагнер пак изчисти. Двама поемат пред наказателното кое на Левски си подават.
Няма да има обстрел, много футболисти пред на вратаря на Левски. Центрирана топка от тялото на Ричард в корнер. Струва ми се, че няма никакъв повод Левски да приема чак толкова навътре играта в своята половина. Чух Георги Петков, защото тези вече първи 5 минутки никак не ви харесват с оглед на това, че втори корнер и два фала пред Георги Петков. Отново центриране и пак Вагнер с глава. Скъсаха се да му подават на Вагнер. Футболистите на Арт Медиа, който центрира. Дали ще тръгне една контратака на Левски, ще разберем в следващите минути. Явно това ще чакат футболистите на Стоилов, които се прибраха. И сега Боримиров можеше да открадне топката. Бардон го направи. Ето възможност за контратака. Телкийски поема. Трябва да намери Емил Ангелов. Той влиза в наказателното поле. Внимание! Малко избяга от ръцата. Не! Центрира. Не се получи. Но това е пътя. Явно това ще играе Левски с почивка. Ако Ангелов беше вкарал и това, сериозно щяхме да се притесниме за неговото бъдеще в Левски. Със сигурност тези двобои се гледат и от хора, които трябва, хора, които разбират от футбол и в Европа. Емил Ангелов имаше уникалния шанс да забие хет-трик в мрежата на Арт Медиа в този двобой, иначе прекрасният Каменар през първият двобой днес капитулира на два пъти в 13-та и 27-та минута. Левски води с 2-0 от началото на двобоя, 51 минути. Нарушение сега или не? Коректна игра, чиста игра на Седрик Бардон и тъч в полза на Левски. Май това е решението на съдията. Само да мъкна, като каза прекрасния Каменер, каква игра е футбол, уважаеми слушатели. В първият двубой Седрик Бардон от 2 метра с глава не успя, после хлъзна вратаря, спаси виртуозно положението. А днес същия Седрик вкара на същия вратар гол. Случайен с шут от 30 метра и рикошет в тялото на Емил Ангелов. Ето какви неща стават и как Фортуна тут и намигва, тут и се намръща. Топката като че ли дори при втория гол се удари в петата на Емил Ангелов, но такъв е живота. Фал в полза на Арт Медиа. Връщаме се към това, което става на перфектният терен на стадион на Васил Левски. Националният стадион на България има страхотно тревно покритие. Фал в полза на Арт Медиа. Ентото центриране по посока вратата на Левски. Отново Лусио Вагнер, най-добър от сините. Перфектен Вагнер. Сега добре към Кристиолов. Контра за Левски. Лусио Вагнер отново към Кристиолов. О, каква атака за Левски. Пас към Лусио Вагнер. Вратар излиза и чисти. Браво, левскари! Това е футбол с Марка Левски. Невероятна контратака на сините. Бързо изпълниха тъча. Лусио Вагнер до аут линията. Центрира в наказателното поле. Играч на Арт Медиа чисти с глава. Тази атака на Христо Йовов и Лусио Вагнер със сигурност е развинтила кръстовете на няколко отбранители на Арт Медиа. Всичко това на супер високо темпо се случи. Ако паса беше малко по-къс, последния пас Лусио Вагнер влизаше в наказателното поле и можеше да се направи на Робиньо. Не се получи в крайна сметка. Мари Стоилов заложи на същите 11 и през второто по време. Логично старши треньора не прави рокади, когато играта върви. Това изтъркано, но пък много вярно футболно правило важи и в тази ситуация. Трима от левскарите загряват сега в страни. Това са Миланко Приваров, Валери Домовчийски и джобния плеймейкър Мирослав Иванов. А феновете на стадион Васил Левски са в еуфория. Така и годината почна с тишина на Анфилд, имам предвид футболната, а сега еуфория, свързана с Левски в УЕФА. Даниел Боримиров с топката. Боримиров към Станислав Ангелов. Ангелов атакува отдясно за Левски към Димитър Телкийски. Телкийски сега с добра възможност се опитва пас към голмайстор. Ангелов не става. Пак топката е в Димитър Телкийски. Пас към сега на негов съотборник. Това е Христо Йолов. Йолов добре владее топката за Левски. Връща малко по-назад към Телкийски. То още по-назад към ветерана Даниел Боримиров. Боримиров продължително играе с топката за Левски. Опитва пас към Йолов. Намира го. Йолов обаче малко несериозно подходи. Топката пак и в левскарите. 9-та минута от началото на второто по време. Левски води с 2-0. Страхотна изява на Станислав Ангелов. Сега топката е в Боримиров. Опасна атака. Боримиров обаче поведе малко дървено топката Дани Боримиров. Не можа да се получи тази атака за Левски. Сините след на първоначалните слаби 5 минути и по-точно силни за Арт Медиа изравниха играта, че дори взеха инициативата в свои ръце. Аплаузи сега за футболистите на Левски. Топката е в Георги Петков. Вратаря на сините Петков я праща към Христо Йолов. Бижотера не можа да играе с топката. Сега за малко Телкийски да открадне. Играчите на Арт Медиа връщат към Любош Каменар. Вратаря Каменар играе с топката. Опитва да подаде на някои от своите съотборници. Чисти в тъч обаче. Лека паника в Арт Медиа. Всичко това предизвикано от, струва ми се, класната игра на Левски. Сините с добри 5 минути от второто по време. Сега обаче смяна в състава на Арт Медиа ще има. Излиза номер 10. Фиксираме 55-та минута от началото на двобоя. Върната топка към вратаря на сините Георги Петков. Гошо Петков не бърза. Подава сега към Игор Томашич в едно от рядките му отигравания през второто по време. Ричард Еномигва с топката.
Еро Муигме за Левски към Даниел Боримиров в центъра на терена. Дани Боримиров с топката. Пас към Лусио Вагнер. Вагнер за Левски връща назад към Игор Томашич. Харватина в отбраната на Левски на капитана Елин Топозаков. Топозаков отново на Игор Томашич, познатото разиграване от страна на сините. 56-та минута, Левски води с 2-0. 2-0 с двата гола на Емил Ангелов. Станислав Ангелов сега изнася топката отново. Много силен мач като десен халбек прави Станислав Ангелов. Добута я буквално топката до Бардон. Бардон в центъра на терена, централния кръг. Намира дясно Боримиров. Боримиров ще центрира и напред към Йовов. Избира пас към Йовов. Дълъг пас няма да стигне Йовов до тази топка и ауто до вратата ще изпълнява Любош Каменар, вратарята на Артмедия. На два пъти вече се наведе да извади топката от мрежата и това ни достави огромно удоволствие. 2-0 за Левски срещу Артмедия. Каменар ще изпълнява до вратата. Спокойно на националния стадион. Съвсем спокойно публичния стадион. Съвсем спокойно публично ще изпълнява до вратата. Спокойно. Поизтърваха инициативата сините, но бързо си я взеха, така и трябва. Топозаков опротява на гърди за Левски. В центъра връща на Томасич. Томасич ще намери Вагнер. Може свят да ти се завие, ако си съперник. При това въртене на топката от ляво в дясно. Ето и сега Вагнер опита, но не се получи този път към Станислав Ангелов. Това обаче извърши нарушение, така че фал за Артмедия в точно на централната линия с номер 13. Това е Хурш с толкова лесно и приятно за изговаряне име Хурш, футболиста, който напада сега отляво. Останиха до малко повече сините, но го отказаха. Станислав Ангелов го настигне овладя. Пуска на Боримиров. Боримиров подава на Бардон. Бардон, Томасич. Томасич, Топозаков. Пак завъртяха сините комбинация. Това допада на феновете. Не случайно Станимир Штилов изкара треньорски стаж в Барселона. На ново камп обикновено синьо-червените домакини играят така. Разбира се, доста по-добре и най-вече в опазивен план, но там има изпълнители като Роналдиньо, Самуел, ето като Лионел Меси и така нататък. Аз че Левски се опитва да играе правилно, да играе красиво и мъдро. Дано това донесе успех на сините, защото словашки сега атакуват и може би ще има шут. Внимание! Добър шпагат на Боримиров. Пак обаче топка в футболиста Гост, удар към Петков. Той лови. Без проблеми за Гоша Петков. Фронтален удар срещу него в 57-та минута и 26-та секунда сме на това второ по време. Кара се Топозаков на футболиста пред него, че оставиха човек да стреля срещу на Георги Петков, а не би трябвало да се получават такива неща. Сега сме в ляво по нападението на Левски. Йолов се замота. Йолов и Вагнер на няколко пъти направиха гениални комбинации, но пък на още няколко пъти го прекалиха. Виждам, че и Сираков сега скочи до Стилов и отново недоволстват. Опитва се сините да правят нещо, което на моменти явно не се получава и това изнервя треньорите. Левски не трябва да отстъпва инициативата, както и сега в тези отново минутка-две. Словашите комбинират. Като че ли се по-успокоиха левскарите и спокойно приемат играта. А не би трябвало, защото има достатъчно време за всякакви неща в турнирен матч. Наближава 60-та минута, атакува словашите доста некадърно с ботуша на десния си крак. Много момент, когато става дума за матч от този етап в турнира за купата на УЕФА. На 30 на минути от осмина финал Виота рекорд. Левски играе срещу Артмедия и води с 2-0. Струва ми се, че ако сините още малко натиснат на гъста, могат да стигнат дори до трети гол, за да се доведат до класически успех срещу словашкия си съперник, вместо да дават самочувствие на гостите, които без това излежат притеснение на националния стадион пред 25 000 зрители. Топозаков овладява, пуска на Емил Ангелов. Не стига топката до него, пада на тревата, няма нарушение. Струва ми се, че тук някъде Стилов може да помисли и за смени, за освежаване, най-вече на идеите в нападение и за да успокои нещата на терена. Спокойно може да помисли за футболисти като Валери Доловчийски или Милан Коприваров, които се включиха добре и в първия матч в Търнава. В средата на терена и в защита основни проблеми не се забелязват, но и през първото поредение се видя, че Димитър Телкийски днес отново няма ден. Меч Телкийски проспива огромна част от матча, на няколко пъти издригна, но не е достатъчно. И ето сега шанс няма засада. Емил Ангелов тръгва, влиза в наказателното поле, завари се, пада. Какво дава съдията? Фаул ли дава съдията? Фаул, да. Можеше още една крачка, това дали няма да е червен картон? Не, това е жълт, това трябваше да е червен картон. Ако осъдил нарушение съдията, този футболист беше последен. Ангелов влизаше в наказателното поле. Една крачка повече направи Бавангида, трябваше да стреля. И това беше третия гол. Съдията показва жълт картон, а Емил Ангелов лежи на тревата.
Остър шпагат в краката му. Това трябваше да бъде червен картон, ако е свилял нарушение. Рефера сбърка тук. Бурак получава втория жълт картон в матча. Става във вагина без контузия, се отърва, но пък това е прекрасна възможност. Левски голяма словашка стена. Чакаме сигнал на съдията. Емил Ангелов повече вече не вкарал третия гол. Вместо това фаул, Телкийски шут, аут. Не върви играта на Телкийски, пропиля свиката това положение. 61-а минута. Левски пропусна отлична възможност да направи резултата класически. Емил Ангел се откъсваше сама съдята. Пожали от всякъде Бурак. Това беше нарисуван червен картон. В крайна сметка обаче такова е решението на съдията. Емил Ангелов на ръба на засадата се измъкна. Сега Димитър Телкийски с прекрасен финт. Опасна атака за Левски. По двама се хвърлят да правят шпагати от състава на Арт Медиа. Не им е леко на футболистите от Словакия. Левскарите от време на време дигат оборотите и направо крият топката за гостите. Тъч полза на Левски дълбоко в половината на Арт Медиа. Станислав Ангелов заложил на късите ръкави. Днес хвърля този тъч към Димитър Телкийски. Телкийски до факчето за удар пак на Ангелов. Ангелов се опитва сега да влезе в наказателното поле. Не се получи топката. Да пуска предалите на терена в аут за Арт Медиа. Левски води с 2-0. С оглед на показаното абсолютно заслужен аванс за сините, дори и 3-0 не би звучало никак лошо в полза на Левски. С оглед на това, което показват, разбира се, двата отбора. Атака за Арт Медиа сега отляво. Ричард трябва да спре футболиста с номер 16 е Хартинг. Хартинг добре комбинира със свой съотборник. Опасно. Хурс центрира към наказателното поле на Левски. Спокойно топката излиза в аут. Георги Петков дига ръце. Иска нещо от тъч съдията, може би малко по-рано да бе отсъдил този аут. Петков не трябва да влага излишни нерви, но тук играта на неговия отбор и самата негова върви доста. Чакаме смени в отбора на Станимир Стоилов след малко. Не, че сега левскарите играят лошо, но просто наистина, както чухте от Томислав, малко свежест в офанзивни действия няма да излишна, макар че Емил Ангелов си върши перфектно работата. Христо Йовов и Димитър Телкийски може би трябва да поседнат малко на пейката и да дадат шанс на някои от другите в спортно-техническия щаб на Левски. Връщаме се на терена. Телкийски с топката. Димитър Телкийски. Добре към Седрик Бардон. Бардон вече фронтално срещу вратата на Арт Медиа, обаче беше му взета много майсторски топката от футболист на гостите. И сега словаците са на ход. Те ще играят с топката. Добре се представя Левски до този момент. Възможност за Арт Медиа отляво атакуват футболистите от Арт Медиа. Центриране, Петков излиза и лови топката с ръце. Замълчавам леко да чуете аплодисментите за Георги Петков. Каква грешка на Петков. Съдията обаче дава нарушение. Правилно, Гошо Петков избърса. Футболист на Арт Медиа се опита да му попречи. А сега мексиканска вълна на националния стадион Васил Левски. Красива картина и всичко това, което става на светинята за българския футбол, храма на българския футбол, стадион Васил Левски. Май Левски ще щупи каръка и тук отново ще има победи. Дано сините донесат късмет на българския футбол. Чуйте вълната на стадион Васил Левски. Тя е заради Левски. Мексиканска вълна. Георги Петков изпълнява фаул в наказателното поле на Левски. Праща топката в предни позиции. Емил Ангелов. Ангелов към Боримиров. Боримиров на Бардон. Бардон добре. Надясно на Димитър Телкийски. Опасно Телкийски центрира, но топката попада в Лъвош Каменар. Поредна изрисувана атака от страна на футболистите на Левски. Евала на Мари Стоилов. Научил ги да играят. Арт Медиа на ход. Топозаков добре играе с топката. Продължително Топозаков владее. Пас към Лусио Вагнер. Вагнер комбинира към Ричард Еромуикбе. Всичко в половината на Арт Медиа. Боримиров в центъра на терена. Боримиров пас към Христо Йовов. Йовов с топката за Левски. Продължително Йовов играе с топката. Пас към Станислав Ангелов. Ангелов надясно към Димитър Телкийски. Много хубава атака за Левски. Станислав Ангелов. Даниел Боримиров. Боримиров фронтално срещу вратата. Връща малко по-назад към Ричард. Ричард на Лусио Вагнер. Вагнер отново на Ричард. Всички футболисти в половината на Арт Медиа. Левски води с 2-0. Два гола вкара Емил Ангелов. Феновете правят мексиканска вълна. Лусио Вагнер с топката. Добре към Христо Йовов. Йовов обаче спря лошо топката. Христо Йовов се умори и мисля, че плаче за смяна. Трябва да направи тази смяна Станимир Стоилов, за да поосвежи, за да рефрешне силите на левскарите. Игор Томашич на сигурно сега чисти една топка. Тя излиза в тъч в полза на Арт Медиа. В половината на Левски, 66-та минута. Левски 2 с 2 гола на Емил Ангелов. Арт Медиа Петър Жалка 0. 25 минути до края на матча, 2-0 за Левски. Арт Медиа сега леко изнесе топката след силни минути за сините. Минути, които направиха мексиканската вълна по трибуните. Телкийски отнема. Добра възможност за контратака на Левски. Внимание! Намира Емил Ангелов. Не го намери обаче на скорост.
Трябваше Ангелов да се обърне с гръб към вратата и това позволи на Словашта да отнемат. Те бързо грешиха. Боримиров стата на терена. Боримиров в люта битка с двама печели и нарушение. Има нарушение с излиза футболиста с номер 27 Райтер на негово място с номер 14 Халенар. А публиката е на крака. Няма как да не чувате трибуните, макар и микрофоните да се обърнат и наопаки. Публиката е доволна от това, което вижда. Има си каз. Играеме през февруари в Европа. Водим с 2-0. Какво повече? Наистина какво повече? Все още няма смяна в състава на Левски. Виждам, че Станимир Стоилов обсъжда нещо със своите помощници и струва мисля Цанко Цветанов става. Точно така. Цанко става и ще правят първа смяна и футболиста на Левски след малко. Помощник треньорът Цветанов, който е виждал този стадион пълен до краен предел и е побеждавал Германия от 2-0 до 3-2. Сега ще повика някой от резервите на Левски, който ще се появи на терена. Аз залагам на Домовчийски или Коприванов. Цанко ще обиколи целият терен, по-скоро ще казва нещо, обаче от кого ще прави смяна. Струва мисля, ще отиде до левия фланг, за да дава някакви корекции там, защото го виждам как леко се промъква и вече е при сектор В. Да, точно така, нещо ще коригират от към далечна страна. Телкийски ще изпълнява пряк свободно от дясно. Тук много обича да вдига точно Телкийски. Прави го. Няма кой да скочи с глава. Все пак топката е ниче в наказателното поле. Кой ще стигне до нея? Не успява Емил Ангелов. И словаците изчистват пак силни минути за Левски и тъч са сините. Сега вече някой може би ще чуе Цанко Цветанов, защото топката е там при него. Той извърши своята тайна мисия и тръгва обратно, за да мине през сектор Б и да се върне при Станимир Стоилов. Някаква много съществена корекция трябва да е била тази, за да се извърши този обход от помощник треньора. Добре, Телкийски се съживи в тези минути и в типичен си стил позадрява малко, после рязко се събужда. Хватли още пробива с добри цветлия, сега открадна топката и тя вече в краката на Топозаков и Томасич. Разказваме и всичко това в 23-та минута на второто поле. Преполовихме го и него. Станислав Ангелов за Левски. Добре, подясно крило, влиза половината на Артмедия. Трива срещу него. Какво прави Пелето? Печели фал. Пелето няма грешка в тези два мача и в Търнава и сега. Поизнерви се сега и ще да направи глупост. Каза нещо за майката на един съперник. Добре, че съдята очива се направи, че не е чул. Стоилов дава знак, това е точно пред него. На Станислав да се успокои. Играта върви, няма смисъл от нерви и излишни картони. Ричард поема топката. Прекрасно вижда надясно Йолов. Хайде сега да видим Йолов ще дигне ли добре. Прави го! Вратарето овладява. Схвана идеята Каменар и изпревари Емил Ангелов. По 24 минути игра 2-0 за Левски срещу Артмедия. В поредния силен мач на Левски в турнира за купата на УЕФА. Нервничи и словашкият треньор. Ако си мисля, че Артмедия се е предал, нищо подобно. Две смени направи треньора, непрекъснато дава указания и се надява, че чудесата могат да станат. 3 гола трябва да словашите, за да устранят Левски. Този резултат иначе прекрасно струва силите, които водят с 3-0 още от двата мача и пак решат гостя спаса. Йово пресича. Пас към Боримиров. Боримиров няма с кого. Добре, обръща назад и подава на Ричард. Ричард наляво към кой е това? Телкийски появил се сега от левия фланг. Пуска на Бардон. Бардон на Боримиров. Боримиров между двама трябва да подава. Борото забави се. Все пак намери Бардон. Добре, Боримиров. Бардон на малко рисковано назад към Ричард. Ричард на Вагнер. Вагнер на Томашич и отново разходка на Артмедия. Върху терена на стадион Васил Левски. Топката пак е дясно при Станислав Ангел. Прекрасна комбинация на Левски. Пас напред към Йолов. Йолов продължава с финтовете. Влиза в наказателното поле. Каскада от финтове на Христо Йолов. Пас към Пелето. Шут! Гледа! Ето го момента на мача. Прекрасна комбинация на Левски. За това говорим. Това вече е футбол. Няма такъв отбор, няма такъв матч. Левски играят невероятно днес. Страхотна атака. Христо Йолов разходи няколко от бранителите на Артмедия, скъсани от финтове. Отдава на Пелето, който със страшна топалка прати топката в сглотката. Там е прати с нощи Леонел Меси, сега е праща им Станислав Ангелов от Левски. Сините продират, без да преувеличаваме. Артмедия се оказва малка гара по пътя на Левски. Левски води с 2-0, 71 минута от началото. Левски изпуска да качи на сериозен резултат Артмедия.
Сега възможност за словашкия тим да направи атака. Пробват от дясно някаква многоходова комбинация футболистите от Братислава. Ричард в типичния си стил чисти топката. Футболистите на Арт Медия отново са на ход. Вече много гъсто пред наказателното поле на Левски. Всички в сини панелки се прибраха дълбоко в своята половина, с изключение на героя и голмайстор Емил Ангелов. Върнаха назад топката футболистите на Арт Медия. Стани играе с нея. Продължителна комбинация. Стадион Васил Левски е изцяло в синьо. Опъниха своите шалчета за палянковците и пеят сини богове. 3000 от тях бяха и в Търнава. Сега 23 000 подкрепят Левски в София. Сините водят с 2-0. След двата гола на Емил Ангелов, той вкара и в първия двобой. Абсолютен герой на този сблъсък срещу Арт Медия. Възможност сега за гостите от Братислава. Словаците опитват да направят нещо, но в крайна сметка Левски се брани добре, а от време на време атакува смъртоносно. Арт Медия с топката, футболистите на Арт Медия продължително игра. Турбанек с топката комбинира с влезли като резерва Халенар. Халенар продължително играе с топката. Опасно. Халенар към свой съотборник, далечен удар, топката. Един от футболистите на Левски, за които се твърди, че не само е играч на този отбор, а и почитател на синия тим, ще влезе след малко в игра. Такова решение взима Станимир Стоилов. Аз гарантирам, че тук май ще излезе Телкийски или пак Христо Йолов. Пас към Йолов сега отдясно. Христо Йолов, дали пак ще развинти словашките бранители? Ами прави го. Йолов обаче влезе много към аутлинията, продължително играе с топката. Ицо Йолов в крайна сметка май ще подава. Не, много се замота. Йолов спечели тъч. Отлично взе максимума от ситуацията, след като сбърка в началото. Тъч в полза на Левски. Дълбоко в половината на Арт Медия. Станислав Ангелов ще изпълнява този тъч. Ицо, викат феновете на Левски. Бързо изпълнение. Седрик Бардон на Ричард Тероноигбе. Той към бразилеца Лусио Вагнер. Вагнер ще центрира в наказателното поле или ще комбинира със свой съотборник. Пас към Димитър Телкийски. Телкийски и Йолов си смениха местата. Отличен пас на Телкийски към Емил Ангелов. Ангелов обаче малко избяга от наказателното поле. Вече го флакчето за изпълнение на ъглов удар. Емил Ангелов продължително играе с топката. Връща назад към Лусио Вагнер. Дайте една топка и за Арт Медия. Не могат да я докоснат. Чак сега футболистите на Арт Медия играят с кълбото. Дали ще сбъркат бързо? Не. Нищо подобно. Задържаха малко продължително гостите от Словакия. Лескарите пък набързо се прибират сега. Капитанът Курш с топката. Курш към Обжера с кълбото за Арт Медия. Не, това е Хартинг продължително играе с топката за Арт Медия. Срещу него двама от Левски. Топозаков и Станислав Ангелов. Курш връща малко по-назад към номер 26, резервата Кувала играе за Арт Медия. Левскарите дълбоко в своята половина, а Миланко Приваров с копи на фанелката се готви да влезе в игра за състава на Левски. Арт Медия продължително играха с топката, като че ли ме послушаха преди малко и взеха да играят и те с топката, което хич не ми се харесва обаче. Арт Медия продължителна атака за тях, добра игра на Игор Томашич, прекрасна изява на Хърватина, спокойно. 30 минути от началото на второто полувреме, 75-та минута. Левски води с 2-0 след двете попадения на Емил Ангелов. Смяна в състава на сините. Излиза героя Емил Ангелов. Сега ще чуете бурни аплодисменти от страна на феновете. Емил Ангелов на негово място с номер 77 Миланко Приваров. Влезе на кула с съдята на Бландина и целият стадион на крака. Така си трябва. 3 гола срещу един отбор на 16-ти на финал за Купата на УЕФА. Заслужава си аплодисментите това момче. Браво на Емил Ангелов. Аплодисменти от отбора. На негово место Миланко Приваров. В този момент Станимир Стоилов извършва първата смяна. Дълбок поклон на Бабагида към официалната трибуна на националния стадион и бързо под душовете в модерната съблекаване на стадиона. Ако не друго, словаците ще имат все пак някаква полза от този матч. Видяхме един истински футболен стадион. Не че шампионската лига са гледали по-лоши, но преди техните еврокомисарите могат да се замислят, като ни вкарват и нас в Европейския съюз, защото все пак играем с отбор от страна членка на този толкова популярен Европейски съюз. А там стадиона беше като катакомби в сравнение с бижуто, на което се играе матча в момента. Първа смяна се става на Левски, предвидихме и тя беше повече от нормална. Изненадваме Стоилов с решението да извади голмайстора, но може би нормално да даде овации. Отклонихме се от матча, връщаме се на терена.
корнер за Артмедия. Нека го проследим. Дясно от вратата на Гошо Петков. Това става в 32-та минута на матча. Добро центриране. Коприванов там изпуска човека си. Боливиров трябва да скача много хора. Коприванов с два поправя. Контратака на Левски, пардон. Няколко крачки вече пред пеналта. Какво ще прави следвия как центрира? Йолов! Ах, колко малко не стигна на Христо Йолов. С воле. Някои неща започват да се приличат на много сериозни футболни комбинации. Ако това беше влезло и ако предишната комбинация, при която Йолов намери и Станислав Ангел и последна града беше влезло, със сигурност на няколко хиляди мобилни телефони тапетите щяха да се заменят много бързо, след като на тях личи гола на Йолов, когато двама французи отиват на кино, а Йолов вкарва гол на Фабиен Бартес. Тук видяхме две-три такива изключително атрактивни положения, но нито едно от тях не влезе. За съжаление. Хубавото, че два гола влезат и те са абсолютно достатъчни за момента. 2-0 за Левски срещу Артмедия. Тук Козаков подхваща поредната много ходова комбинация, която стига до Ричард. Ричард внася абсолютно спокойствие като връща на Гошо Петков, който е близо до надписа "Разлог обича Левски" в бяло-зелено-червено, един голям транспарант. Са нашите приятели от Разлог, дошли тук да разгледат ЦУМ, Орлов мост и националния стадион Васил Левски. Гошо Петков е с топката за пореден път, за да не замръзне, му подава по време на време неговите съотборници. Словаците не са се отказали от чудесата, защото когато младеят топка да се опитват много бързо да нападат, но са забравили, че в футбола, за разлика от хокей, няма мантинели. Прекалено често изпращат топката в тъч, както и сега. Станислав Ангелов ще я вкарва в игра. Това се случва в 33-та минута на матча. Пас към Боливиров. Боливиров в центъра, притиснат от трима, губи топката. Гостите сега ще комбинират и ще измислят ли нещо, ще вкарат ли на почетен за сега. Много народа не се случва. Все още вратата на Левски е суха в купата на УЕФА на София. Ето сега възможност. Гошо Петков лови. Добър шут, ниско под тревата, фронтално на номер 20 Фодрек. Гошо Петков успява отново да улови, а на този фон вижда с периферното си зрение вляво отново една рота полицаи с щитове пристигат пред сектора, част от тях люпат цепки, другите разтягат кръстовете явно. Поизлегнали са някъде, уморени от отрудения дел, не хванали 30-тина сериозни бандити, сега идват да охраняват абсолютно празния сектор Г и сектора, където са седнали сериозни възпитани хора. Това не пречи на полицаите да слагат шлемове, да застават с гръб към терена и да гледат лошо към абсолютно невинните граждани, купили си билет за място на стадион Васил Левски. Ако така полицаите гледаха и към мутрите в ресторантите, щяхме сме друга държава. Край на тези лични отклонения, топка за Левски. Бардон пред наказателното поле. Забави се. Прекали с финтовете Седик Бардон да го догледат към полицаите. Крайно време да си гледаме към игрището, защото Бардон имаше възможност да направи нещо добро пред вратата на Каменар. Не се е получи. Словаците отново комбинират. Публиката се пробва от Б сектор дали ще получи една нова мексиканска вълна, ако приемат офертата и от другите сектори. В Б сектор нямаха нищо против, така тръгва поредната мексиканска вълна. Кефа си правят хората, затова са дошли. Отборът им играе добре, бие, води с 2-0. Няма видима причина настроението да е лошо по трибуните на стадион Васил Левски. Сините пак комбинират помежду си. Станислав Ангелов в дясно, капитана на Артмедия срещу него. Пелета го не опитва да го преодолее, подава на Седрик Бардон. Бардон се забавя за миг. Добре, много е интелигентно игра и подаде на Томасич. Просто от 10-та на Седрик Бардон ухае като на френска кухня или на френски парфюм. Доверете си едно от дете. Изключително финни изяви. Дори когато греши, Бардон греши по френски, не може да му се разсърдиш. Толкова елегантно се опитва да отиграе топката, пълен е с идеи в главата си този футболист и си преживява втората футболна младост. Кога е виждал толкова пълни стадиони, толкова тъмни балкански субекти да греят със щастливите си лица по терените и играва на някакви празни малки стадиончета във втора френска дивизия. 2-0 за Левски, край на лично отклонение, 10 минути до края на този матч. Последни 10 минути до Удинезе или Ланс, както се изберете, или по-точно те както се изберат и както се надиграят. Невероятна атмосфера на стадион Васил Левски. Левски води с 2-0. На два пъти точен бе Емил Ангел, герой на двобоя и изобщо на този 16-ти на финала бе извадено Станимир Стоилов. Артмедия като че ли повече играят с топката в последните минути, но това е повече от логично. Левски си свърши работата до този момент отлично и сините съвсем логично, такива са турнирните закони, се тръпнаха малко по-назад и чакат двобоя да свърши. Станимир Стоилов има правото да включи още двама футболисти, които
да се запишат за статистиката в този двобой. Опасно центриране за Арт-Медиа. Топката стига на далечната страна от към сектора от Хурш. Хурш комбинира със свой съотборник. Хурш отново може би ще получи топката от Урбанек. Не, нищо подобно. Добра атака на Арт-Медиа. Добра обаче. Подаването беше много дълго и топката излиза в аут. Аут. Георги Петков спокойно отива до топката. Няма нужда и Петков да бави само и само да си изпроси някакъв картон. Левски води с 2-0. Левски води с 2-0. Сините отбелязаха две попадения по най-добрия начин. И така водят с комфортен аванс от общо 3 попадения в този двобой. Арт-Медиа на ход. Топозаков обаче играе с топката. Браво, Топчо! Великолепен Елин Топозаков и в този двобой. Връща към Георги Петков. Обикновения заподозрян за герой за Левски Георги Петков. Днес може да почерпи своите съотборници за леката задача, която му оставиха. Публиката на Левски действа по-европейски, като че ли усеща вече лека досада в запалянковците около този двобой. Връщаме се на терена. Топозаков към Ричард Еромоигбе. Еромоигбе подава към Томашич. Томашич на капитана Елин Топозаков. Топозаков отново на Игор Томашич. Томашич на Ричард Еромоигбе. Левски си подава топката и си прави кефа в този момент. Наско Сираков вчера каза, че Левски почва да яде десерта, а той се оказва доста голям и много сладък за Левски. Левски води с 2-0 срещу Арт-Медиа. 39 минути от началото на второто по време. След малко в игра се появява и Валери Домовчийски. Домовчийски ще влезе след секунди и струва ми се, че Арт-Медиа тук някъде започва да губи последните си изкрици надежда за чудеса. 3 гола трябва да вкара се обаче за 5 минути, като не го направиха за 2 мача без 5 минути. Нека да гледаме до края и да разберем дали ще падне още едно попадение до 90-та минута на този двобой. 2-0 с двата ранни гола по поръчка паднаха. Двата гола на Мил Ангелов, както си ги искаха сините, така им паднаха в началото на този матч и до края. Съвсем спокойно Левски доиграва, разхожда се обаче. Не по-успокоиха си трибуните за тишие пред финалната буря. Отново показа добрата си страна Христо Йолов в този матч. Напуска доволен. Браво на Христо Йолов. На негово място младата надежда Валери Домовчийски в игра за последните точно 5 минути. 85-та минута в игра Домовчийски. Ето и шанс за Домовчийски за малко да открадне една топка в първата секунда от влизането си на терена. Шанси за Арт-Медиа. Много неточен удар на високо и надалече аут удар под ръката. Виждам, че сега Стефан долу показва пропуска си на полицаите. Да видим дали ще го пуснат, няма причина да го пуснат. 4-ма промуват с микрофона. Да, ще влезе, така че колеги от студиото, имайте готовност веднага след края на матча, дали ще го пуснат или не го пускат. Май на този етап да оставите долу някъде. Няма ще се опитам да свърши матча да прехвърлим. Да, написна телефон, така че ще чуем от него първите отзиви и после ще закрия от тук предаването. Има доста време до тогава. Засада сега на Валери Домовчийски и скочи добре зад отбраната. Че вдига в оборотите ясно, засада вдигна правилно. Метър позад защитата излезна Домовчийски, иначе изкачваше следващия Каменар. Арт-Медиа се предаде. Можем от тук да кажем, че Левски се класира на следващия етап. Можем да го кажем още в 20-та минута, но разбира се, бяхме длъжни да изчакаме Левски. По-добро от Арт-Медиа и съвсем заслужено ще продължи напред. Едва ли някой може и на частица да оспори преминаването на Левски напред. Сигнал на стадионта в пас срещу Валери Домовчийски, който залъга 2-3 футболисти и това е свободен удар в полза на сините. Още по-спокойно ще стане в последните минути, защото в 42-та Телкийски без да бърза ще залага топката. Левски днес игра като голям отбор. Това е най-важното, без напрежение, без грам паника, без какъвто и да е страх от Арт-Медиа. Сините си започнаха матча и си го изиграха както си искаха. Те диктуваха темпото, те ръководиха нещата, подаваха си мъдро, атакуваха когато трябва, бранеха се както трябва. Всичко това подсказва, че никак не е случайно присъствието на сините в осмина финалите за Купата на УЕФА, а Левски след няколко минутки ще бъде именно там. Нека изчакаме сега този пряк свободен удар за сините. Това е на около 25 метра от вратата на Каменар за топката. Валери Домовчийски засилва се, шут със левия крак право от главата на Словак от стената. И оттам дясно стъч пред резервата Скавейка на
на Станимир Стилов. Тихо и спокойно на стадион Васил Левски. Това само показва, че публиката вече хладнокръвно приема класиранията напред. Публиката очакваше този аспект и да подкрепи отбора, направи го както трябва и съвсем доволна ще напусне след малко националния стадион, защото Левски ще победи Артмедия. Има още 3 минути за да стават чудеса, а в тях Артмедия опита една контратака. Съдията връща изпълнението на тъч, защото ще има още една смяна. Той излиза Седрик Бардон. Овации за Седрик. Мерси Седрик. На негово място Миро Иванов. Човекът, който вкара гол в Холандия на Хервен. Миро Иванов сега на терена в последните минутки. Тактическа смяна на Стоилов и шанс за Миро Иванов да поразцъка върху прекрасния терен на националния стадион Васил Левски. 25 000 зрители. Левски води с 2-0 на Артмедия. И гостите нападат един от последните им шансове за почетен гол в двобоя. Така и не успяха нито веднъж да застрашат Георги Петков. И в двата мача футболиста на Артмедия нито едно инфарктно положение пред Гошо Петков. В мачовете през есента от есената кампания Купата на УЕФА Петков на няколко пъти вади невероятно положение пред своята мрежа. Тук Гошо Петков нямаше работа и в Търнава и сега, което още говори за израстването на отбора. Левски не е загубил нищо през зимната пауза, напротив, станал е по-добър. Шанс за сините сега в края на мача. Боримиров надясно към Телкийски. Телкийски с топката в любимата си ситуация от дясно, забави се с дрибъл и извърши нарушение. Това е фаул за Артмедия. Още няколко минутки до почват новителка на Левски. Овации от трибуните. И ще се върнем пак в студиото ни на стадиона. Преди да се върнем на Дондуков 8 Бела София, а там да поедем към Страсбург. Какво пък? Нека пожелаем и на Литекс, без да осъзнава колко е прав и за добро и за лошо. Защо пък майстора да не пробва да извърти някой гаден балкански номер на французите до вечера, колкото и да е възможно да изглежда това. На Артмедия за нас изглеждаше невъзможно и си остана такава. Дано Литекс успее до вечера в 20 часа. Какво до вечера? То си е след някакви 15 минути. Там вече разгряват на терена в Страсбург. 3 минути ще гледаме тук още футбол. 3 минути на стадион Васил Левски. 3 минути до победата. Левски влиза в историята като отборът изиграл най-много матчове в Европа с следващите 2 матча срещу Ланс или Удинезе. По-вероятно сините ще подобрят рекорда на българския отбор за играни мачове в Европа за един сезон. Още едно прекрасно постижение на Левски. До момента има време да го разваля, дано не стане. Без гол на свой терен, но Левски може да вкара гол сега. Куприваров поеде до една топка, открадне отляво пред наказателното поле. Опит да влезе вътре, прави го, пада на колене от финтове. Продължава да дебира стопката, вади я пред успата. Закъсня за малко Миро Иванов, можеше да я оцелил там и да вкара третия гол в боя. Третия гол се запъра и не влезе общо взето Гредара Станислав Ангелов. Няколко добри положения, но така и не падна третия гол до момента. Вече сме в първата минута от общо 3 допълнителни дадени от съдята. Без грешка съдята нямаше и какво да прави. Можеше и червен картон да покаже, но нямаше смисъл да разваля съвсем и настроението на Словастик, когато нещата върват. Няма от какво остана доволни. Съдята наистина остана абсолютно незабелязан на терена. Сините си подават в края на този матч. Окончателно отказалите си играчи на Артмедия гледат как оскарите, хладнокръвно си подават топката. Левски показва много сериозни футболни достоинства, които само затвърждават това, което казва вчера и Наско Сираков. Защо е предложен нов договор на Станимир Стилов? Ами за това, защото Мари работи добре. А току-що без настено, че националният фен клуб организира екскурзия за осмина финала за Ланс или Удинезе. Явно са чакали до последно, за да чуят всичко това. Започвам да подушвам любимата си миризма на изгорели вестници. Първите факли на стадион Васил Левски вече са пак в сектора и в сектор Б. Започват да горят факлите на победата. Станимир Стилов каза в ефира на Радио Гон към феновете: носете си вестници, ще ви трябват за факли. Ето, че старите вести ще послужат за нещо хубаво. След малко стадион Васил Левски ще се огрее от огъня на победата. Публиката ще си повика за последно за кеф и ще изпрати своите любимци за този изключителен успех. Вместо от последния атаки на Левски, съдията дава шанс за нов пряк свободен удар. Виждам, че нов пряк свободен удар ще има сега, защото без първат Валери Домовчийски. Това е шанс за сините в последната минута да пробва все пак да вкарат третия гол в този двобой. Виждам съобщение от колегите за рекламна пауза, която естествено ще изчака.
полунощ най-малко ще отрежем някои от нашите рекламодатели, на които по принцип сме толкова благодарни, но те нямат нищо против също да чуят края на матча. Фал за Левски, Бонимиров, шут! Ах, какво положение! Как вратарят изби! И това е края на матча. Повече от достоен край. Веднага нека да се пренесем сега, за да чуем Стефан Стоянов. Той е долу на пистата първи този. Надявам се да се чуваме, невероятна еуфория. Треньорите на Левски се прегръщат в този момент. Чакаме и първите думи на Станимир Стоилов, от колегите. Сега невероятна радост, не е заговорене в този момент.